По медиите зачестиха случаите, което ни уведомяват за извършени или опити за да се извършат имотни измами с жилища на различни хора. И тук искам да ви дам един пример, с който може да узнаете дали по имотната партида на вашия недвижим имот има някакво движение. Тоест дали някой вади преписи от нотариалните актове, заверени преписи. Знам, че сега тече процедура и ще бъде регламентиран кой може да вади такива справки, но въпреки всичко пак е възможно. За това бих искала да ви посъветвам. Ако имате основание да се притеснявате от някаква измама или просто искате да се подсигурите, Агенцията по вписванията по местонахождение на имота предлага услуга, в която да ви уведомяват, ако специално по вашата партида на имота има някакво движение и някой иска да му бъдат издавани преписи от актовете.